Здравейте! Днешната тема е хидратация. Не веднъж съм говорила на темата хидратация, но днес искам да дам едно малко по-задълбочено обяснение на това какво се случва с нашето тяло, когато всъщност има недостиг на вода. Първа заблуда за това, че сме затлачени с течности, са отоците. Това, че имаме отоци по тялото, не означава, че сме препили с вода или че имаме излишна вода в тялото. Да, тя е излишна, но се концентрира в депа, които са неблагоприятни, в смисъл или имаме отоци под очите, или глезени, колене и така нататък, което е неприятен физически симптом. Това, че задържаме вода където и да било в нашето тяло, означава едно единствено нещо, че водата не достига качествено до клетките ни в тялото. Тоест, случва се просто един обмен воден, който изпиваме водата и след това я изхвърляме чрез бъбреците, т.е. натоварваме само единствено бъбреците, без да достигне качествено водата до нашите клетки. Какво се случва, когато водата не достига качествено до нашите клетки, когато реално отвътре тялото ни е дехидратирано? На първо място кожата ни се пресушава, дали на тялото, дали на лицето. Знаете, пети, лакти стават изключително грапави, неприятни, дори да ги намажем с продукт хидратиращ или с плътен крем, те отново и отново се изсушават. Това е вече един огромен симптом за това, че липсва вода качествено в нашите клетки и е нарушен водно-солевия обмен в нашето тяло. На едно друго по-вътрешно ниво, какво продължава да се случва в тялото ни, когато нямаме нужното количество вода? Черният дроб започва да не може да произведе ензимите за разграждане на хранителните продукти. Съответно започва да страда черния дроб. Панкреаса по същият начин. Той също не може да произведе нужните ни ензими, а това са двете жлези, които най-вече произвеждат ензими за разграждане на хранителните продукти, т.е. на макронутриентите ги разгражда на микронутриенти, на витамини, минерали и соли, които е добре да проникнат в нашите клетки, за да ни дадат нужната вода, за да може да се извършват като цяло обменните процеси в тялото ни. Просто то е на едно базово ниво. И оттам какво продължава да се случва? Оттам започва едно натрупване на неразградени хранителни вещества в червата и в стомаха ни. Съответно започваме да имаме симптоми на подути черва, подут корем, къркорене, газове и всички други неприятни симптоми, които вероятно повечето от нас са изпитали в живота си. Всичко това, разбира се, първата и основната стъпка е приема на вода. Разбира се, това вероятно може и да не е единственото нещо, което е нужно да се направи, но моята практика показва, че само с промяната на приема на вода тези симптоми започват бавно и постепенно да отшумяват и колкото и невероятно да звучи, не е нужно да правим кой знае какво, за да се промени водно-солевият баланс в нашето тяло. Тоест, само с приема на достатъчно количество вода и по правилният начин приета тази вода, за това ще разкажа малко по-натам в видеото, само по този начин всъщност това е една елементарна стъпка. И пак казвам, не си представяйте, че трябва да правим чудеса, за да се случи нещо, такава голяма промяна. Лично от моят опит, от личният ми опит, мога да твърдя със сигурност, че приема на правилното количество вода и в правилното време на деня допринесе при мен лично за изключително доброто регулиране именно на тези хормони. Разбира се, това го говоря с изследвания, се е случило, с работа върху себе си, с наблюдение на моето тяло и на няколко също други жени, с които работя на тази тема.
което ми дава основание да направя и това видео, за да мога да бъда в полза на повечето от нас, жените. Предимно за жените говоря, тъй като ние сме изключително свързани с течностите в тялото си, тъй като сме жени и Луната е управител на женското начало. Разбира се, и в мъжете има женска и мъжка част, но ние жените, като изначално създадени с тела, свързани с Луната, знаете, Луната отговаря за течностите в тялото ни и като цяло за течностите на планетата Земя. Т.е. от фазите на Луната зависят приливите и отливите на океаните и няма как това нещо да не влияе лично на нас като физически тела, живеейки на тази Земя. При всички случаи тази цикличност на Луната ни прави зависими от нея като жени и като физически същества, нуждаещи се от течности. Това беше леко отклонение с Луната, тъй като с много аспекти е свързано получаването, приема на вода и нейното правилно доставяне до клетките. Сега ще ви дам няколко така основни неща, които биха подобрили достигането на вода до нашите клетки в един оптимален вариант. И пак казвам, няма нужда да правим генерални неща и да правим кой знае какви чудеса, за да ни се случат всъщност преработките. Понякога едно просто нещо, което променим в нашия хранителен режим, води до много по-големи промени, които не сме дори очаквали. Пак казвам, това е съгласувано с моят личен опит. Това, което човек е преживял лично, няма как да не го приеме за факт, когато го е преминал през собственото си тяло. И така, първото основно нещо, което трябва да променим при приема на вода, е да добавяме кристалче морска сол в ежедневната вода, която приемаме. На литър и половина вода се поставя едно кристалче морска сол, колкото половин бобче в литър и половина, казах. Водата не трябва да става солена на вкус, а сладка. Ще видите как се променя вкуса и как във времето, когато започнете да го правите това с морската сол, как ще започнете от само себе си да виждате промени в кожата си. Това е първият ни всъщност физически симптом, че нещо се променя в тялото ни чрез кожата. Морската сол е богата на магнезиеви соли и всъщност магнезия спомага за водно-солевия баланс да бъде регулиран в вътрешният обмен на тялото и затова е толкова ценно да си поставяме това кристалче морска сол. Употребявайте водата непрекъснато с тази морска сол, тя няма да ви направи да ви е солено или да ви направи някакъв проблем на бъбреци или на какъвто и да е орган от нашето тяло. Изпитано, казвам ви от личен опит, вече години наред го използвам в моята практика. Използвайки кристалчето морска сол, постепенно ще започнем да ходим до тоалетна по малка нужда все по-рядко, което ще ни е вторият сигнал, че тялото ни вече усвоява нужната вода. Т.е. клетките ни вече са се снабдили с водата, която им е нужна, за да извършат своите обменни процеси. Третият признак физически, който ще забележим, е, че спират оттоците по тялото. Постепенно, разбира се, нищо не става за 2-3 дни. Трябва да бъдем търпеливи в рамките на 3-4 месеца, да сме постоянни, за да видим тези резултати. И след това самите вие ще сте наясно с вашето тяло. Просто изследвайте си тялото, вижте как реагира и ще забележите промените много скоро.
много скоро, поне един месец трябва да сме стриктни, когато използваме кристалчето морска сол. Но аз вече без кристалче морска сол вода не пия. Разбира се, по никакъв начин не пренебрегвам канген водата или пък всички други, сега тази водородна вода, но те, според мен, не бива да се използват ежедневно, постоянно, тъй като прекалената алкализация на червата и на стомаха също не е много добра като за здравето на червата. Тоест, ние трябва да сме в един неутрален спектър на червата и стомаха ни. Ще забележите, както казах, намаляване на отоците, независимо в каква част на нашето тяло се появяват. Аз преди години изключително много страдах от отоци под очите, тъй като очевидно не бях регулирала тази функция на моето тяло да си усвоява водата. Откакто започнах да използвам кристалче морска сол в ежедневната ми порцийка вода, това нещо се промени. Другото важно нещо, което трябва да въведем като рутина, е една чаша вода сутрин на гладно, веднага след ставане. Т.е. още в леглото, като си отворим очите и се събудим и вече сме готови за ставане, нека до леглото ни да има вода на стайна температура. Изпиваме една чаша на малки глътки. Това е изключително важно, за да тръгне обмяната на веществата в тялото. След като станем, изпиваме втора чаша вода, вече по-топла, с отново поставено едно кристалче морска сол, но не вече колкото половин бобче, а колкото оризче, просто за да не се промени водата да стане солена, а да бъде сладка. Тоест, сутрин на гладно изпиваме тези две чаши вода. След половин час, след като сме ги изпили, можем да започнем с закуската, с храненето за деня и така нататък. Като приема на вода през деня, нека да бъде половин час преди или след хранене. Това са едни основни трикове, за да помогнем на тялото ни да усвоява правилно водата. И наистина ще забележите разликата, когато използвате тези малки трикове в ежедневието си. Само след 1-2 месеца, наистина, като с вълшебна пръчка ще изчезнат тези симптоми, за които говорихме до сега. И отново искам да кажа, простите неща и простите промени в нашата рутина водят до големи резултати. Повечето от нас са с очакване, че трябва изключително много да си променят начина, което също така не е изключено. Има си съответно и заболявания и промени в телата, които изискват, разбира се, и по-специализирана грижа, в смисъл промяна на режима на хранене, промяна на храните, които приемаме и така нататък. Това са вече допълнителни навици, които трябва да придобием. Но казвам ви от личен опит, водата е основното нещо, което всъщност отговаря за здравето на нашето тяло. Без вода клетките ни не функционират. И оттам нататък започват всички останали неблагоприятни за нас симптоми, които изброих още в началото на това видео. Затова хидратирайте тялото правилно, за да имате и достатъчно добри резултати след основен период от време, 1-2 месеца, в които ще видите сами по какъв начин тялото ви ще ви се отблагодари. Освен това, бих препоръчала за дамите в душгелът, с който се къпете ежедневно, да си добавяте английска сол. Английската сол също е чист магнезиев сулфат. Това са магнезиеви иони, които насищат тялото ни с магнези по един естествен начин, без да се налага да приемаме таблетки с магнезии. Разбира се, не казвам това да бъде изключено, т.е. ние можем да си приемаме и таблетки магнезии, но това зависи вече от индивидуалното състояние на тялото ни и от това дали имаме различни съответни заболявания, които да изискват добавянето на магнезии на таблетки. Но като един така базов
трик за нашата кожа и за здравето на тялото ни е и това да добавяме в душгелът ни за къпане английска сол. На половин литър душгел се поставя едно пакетче английска сол, съответно на по-малки количества. Не е грешно, дори да добавите малко повече, това няма по никакъв начин да навреди на вас и на вашето здраве. Също от личен опит, вече повече от година го използвам това. Кожата ми е все по-гладка и все по-добре изглеждаща, тъй като магнезия влиза чрез порите на тялото ни, на кожата ни, а кожата, знаете, е най-големият орган. И по този начин успяваме да придобием една гладка и нежна и перфектна кожа, освен това и доставяме здраве на тялото си. Вижте колко прости неща, колко неангажиращи биха могли да повлияят на нашата хидратация. Разбира се, както казах и по-рано, има и вероятно би имало смисъл и от промяна на хранителния режим или на навиците ни съответно, което ще се регулира в последствие, и за това ще говоря в следващото видео, когато ще дам още малко повече така богата информация по отношение на храненето и на начина на приемане на храните, на комбиниране на храните, тъй като комбинацията от храни, когато се храним било за закуска, обяд или вечеря, е в основата на това да бъдем здравословно нахранени. Тоест идеята не е просто да си хапнем протеин и въглехидрат и така и мазнина, а идеята е да има баланс в тези макронутриенти, които трябва да достигнат до нашите клетки. Но за това следващия път. Сега основната ми тема беше хидратацията, с която бих искала да бъда максимално полезна на повечето от жените, тъй като виждам в практиката си, че този проблем съществува при голяма част от дамите. Отоци, подуване на червата, подуване на стомаха, задържане на течности на неправилните места, което са само симптоми за това, че водата не отива където е нужно. До скоро, момичета, и очаквайте новите видеа. Аз се надявам, че ще използвате тези малки трикове, за да подобрявате все повече и повече вашето здраве и най-вече здравето на клетките си. До скоро!